verebilir. Evet, basit bir kutubesine tamamen kutubu kutu kontrakse bir inanme depresi o açıdan öyle bir kutu zıvırtın. Отгоре, като спускаш надолу, виж, и с кръвните ръце, е това искам да направиш. Това се е тракцията, да може още отгоре. Това е движение. Отгоре от контракция, почваме да минаваме леко към ретракция. Добре, окей. Да, трябва малко кварца да се сипи. Добре. Аз не е лакът не се стигна. Лакът се пълна и ямките се отръщат напред. Ямките трябва да се отръщат напред и лакът се пълна внутри тяло. Пълна. Още. Не пълна тялото на ръцете, а лакът е пълна внутри тяло. Добре. Раменете напред, сгъваш лакът. Сгъваш лакът и раменете напред. Ей, това е. Не сте, че по-трудно с колеги, с които са на програма. Да, но въпросът е да кажете, какво си добре.